Здравейте! Днес ще ви представя орзо с зеленчуци, много подходящо за малки деца. Настъргваме един морков, четири-пет розички броколи режем на ситно, една малка глава лук и една скелетка чесън също режем на ситно. В тенджерка слагаме 2-3 супени лъжички мазнина и запържваме лука заедно с чесъна за около минута. Слагаме мъничко водичка и оставяме за около 2-3 минути да се завари. След това добавяме половин чайна чашка орзо заедно с една чайна чаша вода. Добавяме също половин бульонче, половин чайна лъжичка сол и малко куркума. Оставяме така за около 15 минутки, за да се свари орзото. След 15 минути зеленчуците и орзото вече са сварени и добавяме половин купче крема сирене. Разбъркваме хубаво, оставяме мъничко да изстине и сервираме. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за моя канал.